Значи, те моля да се представиш, какво те накара да подкрепиш ПП? Добър ден, казвам се Николай Иванов, официален представител съм на щаба, също така учредител на Воински съюз Васил Левски. Днес ние вкарахме протест в прокуратурата, с което изявяваме своето несъгласие за действията, които предприема държавата в момента срещу будни граждани, които реално извършват своя граждански дълг, а защитават също време нарушители, престъпници и бандити, защото по друг начин ние не можем да наречем хора, които нелегално първо пресичат границата нелегално, което факта си е на лице, значи те нарушават и Конституцията и закона. Следователно те трябва да бъдат задържани. А и всеки човек, да не забравяме, който е бил поне в казарма, е давал клетва да защитава целостността, законите, суверенитета на България, разбира се, както и много други неща. Следователно, по закон и морално право, той може да проведе този граждански арест или както го наричат. Защото в другия момент, замислете се, да бъдем малко реалисти, какви хора влизат. Да, може би има добри, може такива. Да речем, като се промъкнат, както имало случаи вече с въоръжени хора. Ако почнат те да правят беля някъде. И после какво ще кажат? При него си стъпва това, че ги е вързал. Това е неприятната... Да, и неприятната. Помислете си, че примерно човека има нож и ти ако не го вържиш. И както казват, там да се помолят, едва ли не. Как ще го помолиш той да седи на едно място, като той първо не разбира и български? Да, комуникацията е никаква. В 112, от 112 докато домът, примерно, гранична полиция, и тя трябва да реагира и да дойде на това място, се ще отнема време. Представете си, че този човек е радикален. И примерно ти докато го правиш, те наръга в корено. После същите власти, какво извинени ще за това? Тогава влезем в друг казус, това е ясно. Защо друг казус? Всичко е логическа верига, така да се каже. Утре по време на гледане на мярката, ще пътувате ли до Малко Търново? Там ще има ли някаква организация? Гледайте сега, ние официално сме заявили, че подкрепяме момчето и другите, всеки буден гражданин, който позова на сърцето си. Един вид извършва благо дело, не само примерно за негови приятели, реално за целия народ. Понеже днес да говориме, че имаме българска власт, която де-факто съблюдава интересите на народа, нещо прави, работи, това е пълен абсурд. Това всеки човек много добре го знае, повечето просто са оплашени, седат, тихомълком, седнат в кафета, коментират го това нещо. И до там. Но ги е страх да го кажа.